Здравейте, пича и Дон Калибър тук и добре дошли в една нова поредичка. Поредицата посветена на Minecraft Custom мапмейкинга. Последно време много от вас се изявиха да правят къстъм карти за ютубъри и много ме кефи това, което правите, и затова реших да ви помогна, за да можете да правите неща за нас. Малко егоистично, не е ли? Като цяло, нещата, за които ще говорим в тази серия, първите някои епизода ще са структурирани поред за неща, които аз искам да предам като информация, мои познания, някои ноу-хау и прочее. Основните неща са тук надолу на пищова, гледам, ако се чудите. Създаване на подходящия свят, подготовка на света за строене, съвети за ефективно строене, полагане на основите на картата, Redstone и команд блокове. След това ще имаме някои епизоди, предполагам, с ваши въпроси, неща, които искате да разберете, които ако мога да ви кажа, ще ви кажа. Но нека да се впускаме. Както казах, първата точка на моят пищов, който вие не виждате тук поради определени причини, такъв пищов няма, е създаване на подходящия свят. Тъй, че нека да разгледаме колко много влиза в създаването на един подходящ свят за строен на Minecraft карта. Да разгледаме менюта. Но защо говоря? Направо да влизаме. Първото нещо, което трябва да направим е все пак да натиснем Create New World. Да дадем име на нашия свят. Нашия ще се казва Многослойност. И сега ще разберете защо. Естествено, защото строим Custom Map. Ще изберем Creative Mode, ще изберем More World Options, ще изберем тип да е Super Flat, защото по-удобно се строи на него. И ще разгледаме тази прекрасна опция на Customize. Влизаме в Customize и виждаме света, който ни се предлага. Едно блокче Grass, две блокчета Dirt и едно блокче Bedrock. Като цяло това е окей в повечето сценарии, но не винаги. Аз лично, когато строя, много обичам да мога да строя на нива, т.е. да мога да скачам нагоре и да мога да слизам надолу, а този свят не ти позволява да слизаш надолу. Дори за някои основни Redstone машини, които се интегрират в картите, два блока не са достатъчни. Затова това, което ще направим сега, ще влезем в Presets опцията и ще разгледаме детайлно какво седи тук. Това, което можем да видим е, имаме един много сложен, странен стринг от текст, но какво пише в него? Тази тройка, честно, нямам никаква идея за какво е и никога не съм я пипал и не съм експериментирал, но да почнем да разглеждаме. Виждаме тук имаме Minecraft Bedrock. Това е първия слой, както видяхме, най-долния. След това над него, разделено с запетайка, две по Minecraft Dirt, т.е. две блокчета Dirt. Мисля, че почваме да получаваме идея как работят нещата. Запетайка, Minecraft Grass. Окей, мисля, че знаем как работи този сегмент от кода. Тъй, че да почнем да го манипулираме. Защо бихме искали да имаме Grass в света? Кога Grass ни помага на нас в света? Grass позволява да се спаунват неутрални мобове и по никакъв начин не пречи на хостайл мобове да се спаунват. И не винаги искаме това в един къстъм мап, а нямаме гейм рулове, с които да го изключим. Директно. Ще говорим в следващия епизод за това. Но ние не искаме в случая да имаме Grass. Затова ще премахнем единият слой Grass и ще останем с Dirt. Но Dirt също дава възможности за някои неща, плюс не е толкова естетически приятен. Лично, когато аз обичам да строя мапове или да правя каквото и да е в Creative, избирам някой блок, който ми харесва за основа. Може да се направи основа от Redstone блокове, да кажем. Ако ни трябва да слагаме много команд блокове или Redstone машини. Като цяло има и тази възможност. Но нека сега влезем и направим следното нещо. Вместо Dirt ще сложим Iron. На английски ми трябва. Iron Block. Сега ще имаме един слой Bedrock и два слоя Iron блокове. Но както казах, обичам да имам различни нива, различни слоеве, да мога да скачам нагоре-надолу както пожелая. Затова ще направим тук 99 слоя Iron блокове. Тъй, че ще цъкнем Use Preset и така ще изглежда нашия свят, когато влезем в него. Ще имаме едно блокче Bedrock, което ще ни е индикатор къде свършва света, 99 блокчета Iron и когато влезем в картата ще спаунем на координат 101Y. Може да го правите както искате по ваши предпочитания, да ползвате каквито блокове искате и така. Готови сме с Presets менюто. Цъкаме Done. Но на това меню има нещо много интересно, което не разгледахме. Ето това нещо тук. Generated Structures. По принцип, когато аз строя,
предпочитам да го изключа. В един суперфлат се спаунват вилиджи, които не винаги са удобни. Създават допълнителни entity каунтове и на всичкото отгоре понякога просто пречат на билдовете и трябва да се премахват, което не е нужно, ако можем да ги изключим от самото начало. Allow cheats ще оставим on или off, в зависимост от това как го искаме, но често казвам няма причина да е off, защото може да ни трябва да сменяме между гейм модове, трябва да пробваме картата, трябва да ползваме команди във всеки случай, тъй че нека сега като сме готови с нашия свят, цъкнем Create New World и влизаме в свят, който е моделиран по нашия начин, така че да можем да строим както искаме. Влизаме в света и виждаме свят от Iron блокове, където F3 координатът ни е не друг, ами 100. Един блок Bedrock? Да, правилно. Излагах ви по-рано. Този свят е готов. Но не винаги един свят просто блокове върши работа. Има един момент, когато световете стават прекалено натоварни, когато видео рендеринга просто се натоварва до такава степен, че играта почва да цепи, да забива. Какво може да се направи в този случай? Ще разберем сега. И така, пичой, когато се стигне до момента, когато дължа опре до кокала, когато ни трябва всеки ресурс, защото картата е станала толкова тежка заради чутовните Redstone и Command Box здания, които сме направили в картата, е време да премахнем всичко, освен това, което сме построили, буквално да унищожим света. Как може да се направи това? Начините са два. Може да се направи с editor, т.е. MC-Edit, MBT-Edit или прочей, но може да се направи и в синглплеер по много странен начин, който може да накара компютъра ви да лагне до извънземни пропорции. Обаче има и трик за това. Начинът, по който сега ще направим това унищожаване на света. Суперфлат, точно така. Влизаме отново в така познато ни Presets Customization меню. Влизаме в Presets и стриваме всичко, което пише тук до първия Minecraft. Там пишем Sand. И както всички знаем, пясъка е блок, един от малкото блокове в Minecraft, за който всъщност нормалните закони на гравитацията важи. Затова готови сме със света, създаваме този нов свят, правилно кръстената бездна, и в момента, в който счупя това блокче, има две възможности. Или компютъра ми ще излаги до пропорция, че ще крашне, или другото нещо, което може да направим, е да скачим няколко блока във въздуха и да направим нещо против цялото нещо. Изкачваме се малко във въздуха и това, което ще направим сега е, ще си направим едно... Две тъта. Браво на мен. Ще си направим едно летящо блокче, което ще ни е базата на операции. Това, което ще ни трябва тук е 1, 2, 3... Ето точно това нещо ще ни трябва. Заедно с един команд блок. Redstone, repeater и един redstone блок. Както едно блокче отсам. Това, което ще направим сега е: няма да използваме новите команд блокове, чисто и просто защото импулсът ще бъде прекалено бърз, но това, което ще направим с този команд блок е: трябва ни командата kill всяко entity, чието тип е различен от играч. Импулс, така, трябва му redstone без условие. Това е команд блок, който ни трябва. Няма да ползваме repeating команд блока, защото той убива прекалено бързо entity-та. Ще пуснем клока да работи. Сега клока ни работи. И убива всяко entity, което е различно с добра скорост. Точно така. И е време за катаклизъма. Виждаме как на вълни се унищожава света. Я да гледаме кадрите. 40... Така всъщност е доста по-гладко. Веднъж пробвах без този клок и нещата не бяха никак красиви. 20 кадъра, 15, 9... Още не сме стигнали до 1-2. Това е важното. Вече почва да излиза. И навсякъде, на където се движим, света ще пропада. И този команд блок ще работи винаги, защото е на спаун. Което е нещо много удобно. В момента света е празен. Нищо не заема от силите и от ресурсите на играта. И можем да строим всичко, което искаме в този свят. Дава ни абсолютна сила. Начинът, по който се строи тук горе с фил команди,
поне да положим основа, от която да работим всъщност с нормалното ни дясно копче. Но в момента цялото това нещо не ни трябва, можем да го премахнем, може да го оставим да работи на спаун. Да убиваме всичко, което е в света, защото ако продължим да летим насам, света все още пропада. Просто е спрял да зарежда. Може би скоро ще видим. Може би не. Виждаме, доста се отдалечихме. Света е изчезнал. И така, пичо, и това ще бъде края на първия епизод. Дано ви е харесал да направим една бърза сметка за това, което минахме днес. Това, което направихме, разглеждахме менютата на обработка на Minecraft маповете. Как да създадем мап. Говорихме за различните неща, които трябва да счетем. Дали искаме неутрални градинки като прасета, овце или прочей. Или искаме да заместим горния слой трева с нещо, което е по-приятно за нас. Дали ще е редстоун за нашите машини да са включени, или ако работим с много команд блокове. Дали ще е нещо просто красиво за очите, като в случая Iron блокове, което аз избрах. Научихме се как да изключваме това да се генерират села и как да направим един абсолютно празен свят, с който да пестим ресурсите на света ни. Но това ще бъде всичко за този епизод. Ще се видим най-вероятно след 2 дни, защото мисля да правя по един епизод на всеки 2 дена. Оставете един лайк, ако сте научили нещо ново. Или ако просто ви е харесало видеото, ако ви харесва начинът, по който е структурирано, помага ми адски много. Ще се видим следващия път.